И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. Опитваме се да възвръщаме онази концепция, с която започнахме в началото предаването. В петъчните дни да правим по-нестандартни политически анализи, но не с политолози, социолози, с които разговаряме обикновено, а с хора общественици с позиция и които, разбира се, много добре познавате. Велислава Донкина е тук при нас. Експерт, тя е психолог. И винаги се допираме до вас, госпожа Донкина, когато да, имаме психологически някакви казуси в новинарския информационен поток, но в случая ще говорим и за нагласите на хората в тези размирни политически динамични времена. И шеф Иван Манчев, освен като изключително добре познато лице, буквално телевизионна звезда, но и като предприемач бизнеса. Как се чувства бизнеса в тези времена? И критик, да. Между това е много добро качество, което екипа ни оценява. Благодаря ви за приятната покана. Спирам да говоря аз и се обръщам първо към доктор Донкина. Какво виждаме в момента и на практика това, което се случва на политическия терен, как се отразява на нагласите и психиката на хората? Аз лично имам усещането, че гражданското общество някъде се е позагубило или сме изпаднали в някаква апатия, знам ли. Като тук не говоря за гражданско неподчинение, да очаквам нещо такова да видя в никакъв случай. Просто така изяви, позиции или социалните медии извзеха тази функция на хората. Не знам какво точно може да се каже по този въпрос, защото е очевидно за всички колко е трудна ситуацията и с колко много деструктивност и хаос е свързана. И някак си, това е характерно по принцип за състояние на деструктивност и на хаос, колко много това се потенцира и върви все по-мощно към все по-голям разпад. Защото ние много пъти сме се срещали и с много други, разбира се, събеседници, се обсъжда постоянно това, тази криза и тя някак си. Как сега на следващите избори дано да излезем от нея, ние пак не излизаме от нея. И когато си мислих за това какво всъщност може да се каже около това, си спомних, че защото ми се струва, че да се връщаме към смисъла на нещата, т.е. откъде, например, идват названията, думите, първоначално поставения в тях смисъл за определени събития, че всъщност думата политика и думата икономика идват от древните елини и те всъщност означават устройството на държавата и икономика идва от знанието за това как да бъде управляван дома. Като в дома се включват семейството, отношенията, имотите, животните, т.е. как да се справя, да се менажира тази, както се казваше някога, най-малка клетка на обществото. И Платон казва, всъщност държавата се появява тогава, когато човек не може да си бъде самодостатъчен, когато има нужда от другите и всъщност държавата организира това ние да живеем по-добре заедно. Затова имаме нужда от определени принципи, закони, порядки. И къде сме сега тогава? Каква е диагнозата? Този въпрос клише, да поставят диагноза психолозите. Къде сме тогава сега? И сега, точно това е интересното, че някак си сме в един хаос, в който нищо не е ясно какво е и според мен не е ясно какво е, защото всички усещат, че някак не става дума за политика и икономика в този елински смисъл на думата. Тоест не става дума за общественото благо, за хората, за това какво да се промени, за това как ние да сме добре. И това мисля, че се вижда от всички тези много спорни теми, които коментираме много така оживено. Например, прословутия закон за липсата на пропаганда в училищата, относно сексуалната ориентация, защото много ясно се вижда как това са мерки, които са абсолютно недомислени по същество. Тоест, правят се някакви неща, които са толкова несмислени, дори идеята за тях някъде много отдавна да е била резонна, но толкова нито са търсени специалисти, които разбират от това, нито наистина някой е положил една здрава основа, ние да мислим за хората, ами всичко това изглежда като самоцел или като някаква частна цел. Прави се нещо, което... Може би, защото тук устрема е да натрупат политически дивиденти и самите формации, тъй като постоянно сме в неформална предизборна кампания. След това малко преди, ще се върна към вас, конкретно за избирателите в каква ситуация се намират и дали сме станали апатични с оглед и ниската избирателна активност. Шеф Манчев, вие какво виждате и като предприемач? Много ми е интересно бизнеса как се чувства в тази ситуация, защото обикновено в политическа нестабилност това неминуемо води до икономическа такава, до въпроси, тревоги и така нататък.
бизнесът сам по себе си страда страшно много по проста причина, че няма предвидимост. Тази предвидимост се изисква ясна визия от, по една страна, от добра среда, която да се създаде, която политиците да успокоят, за да може бизнесът да има предвидимост и за да може да знае на какво да разчита. Тъй като в момента това го няма, хаос е огромен, безпринципност цари от всякъде. За да може да има принципност, означава, че трябва да има лидери, които да устояват тези принципи. Ако приеме, че Библията е кодекса на всичко, което е създава и ние творим всичко това на базата на библейските принципи, в момента те ги няма. И като ги няма, означава, че хаос е огромен и затова обществото ни е в тази посока. И затова виждаме всички тези разнопоставени мнения, вървяйки наляво, надясно, и за да може обществото по този начин се обърква, така както и бизнесът се обърква. Защото когато ти имаш една ясна предвидима среда, дори в най потребностите на бизнеса, дори в чисто бюрократичната част, отивайки всеки ден е сменен на един, друг, после трети, после четвърти. Аз вече не помня имената на служебните министри в цялост. Със сигурност е така, но нали, между лошото се намира и добро. Нали, от служебно правителство излизат едни, но има и хора, които излизат добри кадри, т.е. добри хора с добра експертиза, дори има такива примери, дори в сегашното министерство, в сегашните министерства, които са с една дългосрочна карта, която са показани като професионалисти. Така че всичко това носи след себе си някаква предвидимост. Но бизнеса какво, аз постоянно не знам към кого се обърна. Ние имаме само такива проблеми. А хората, които са част от бизнеса, имам предвид служителите, работната ръка от една страна. Вие много пътувате също и с страната. Какво усещането ви за хората и тяхната нагласа за това, което се случва? Политиката като сама по себе си, mm-hmm, изобщо философията на политиката е да създава добри предпоставки за добра работа на бизнеса. Тоест, в момента имаме огромен проблем с персонал. Тоест, има дефицит на огромен проблем персонал във всяка една сфера. Нали, от най-високото ниво до най-ниското ниво. Всъщност, в момента политиците, да ги попитам, 3 месеца в парламента, какво направиха за облекчението за влизане на тези кадри? Нещо по-сериозно направиха, някакъв закон да гласуваха, нали? И почва една жестока бюрокрация. Имаме огромен дефицит, масово фалират бизнеси и всъщност политиците са ни това да ни създадат предпоставка. И всъщност да ги попитам къде те мислиха в тази посока аз да наема по-лесно персонал, примерно от Непал. Какво те ми предпоставят аз да стана по-лесен? Които идват, работят и изведнъж изчезват, да работят, между другото. И изчезват след това. Нали? Ето това е ясна политическа визия за това как те ти дават предпоставка ти да работиш правилно. И за да може работодателя наистина да си изпълни целите, за които инвестира. А всъщност какво правиме? Ние нямаме персонал. Във всяка една сфера е така. Погледнете, дори и тук и в телевизия, навсякъде липсват кадри. И като такива... Какво е... В какво състояние е български избирател като нагласи? Това е тема, която ще нищим отново след изборите. Вече ще ви поканим отново с оглед на избирателната активност. Всеки от нас всъщност пътува из провинцията. Аз дори като журналист понякога се запитвам това, което обсъждаме в такива детайли, доколко вълнува хората, защото те се вълнуват да живеят добре, да имат работа, да изхранват нормално семействата си без някакви, кой знае какви предизвикателства и да изпадат в недоимък. Но не отиват да гласуват масово. Влизат различни величия в българския парламент. Казвам го метафорично. Защото когато имаш усещането, че изобщо не става дума за теб и когато това, което се случва по никакъв начин не отговаря адекватно на твоите нужди, т.е. ти имаш усещането, че проблемите, които имаш свързани именно с това как да живееш по-добре, как да работиш по-добре, няма към кого да ги адресираш, защото никой не се вълнува от това. Не е ясно точно от какво се вълнува. Тези хора, които са държавниците, които трябва да отговарят за обединението на един народ, за добруването на един народ, за израстването му, духовно, социално, всякак, тогава ти се алиенираш, затваряш се, отдръпваш се и изпадаш в едно такова състояние. Мен също нищо не ме интересува, защото никой не се интересува от мен. И има още нещо, това, което каза шеф Манчев, е изключително според мен е важно. Когато няма правила, а някои тези правила трябва да ги поддържа и да ги създава, и те трябва да бъдат смислени, за да могат да устояват на напора на всички тия стихии, желания, бедствия и така нататък, тогава се връщаме до състоянието на първичната орда, което означава, че всеки малко по-силен
иска да убие бащата или там първо ръководителя и да застане на неговото място. И мисля, че това се случва. Лошото на това нещо е, че то генерира още деструкции, разпад. И всъщност, според мен, хората толкова много се умориха от това да ходят да гласуват, нищо да не се случва, после да ходят да гласуват нещо? Пак. Чисто като психологически етап на състояние. Състояние. Как се излиза от това? Струва ми се, че... Вече има прогноз за следващите избори след октомври, не случайно питам. Да, което даже е... Даже се коментират месеци за февруари. Впечатляващо и покъртително. Струва ми се, че единственото нещо, на което човек може да се опре в такъв момент, е самия себе си. И това означава ние малко да се върнем, пак ще се върна към Древна Гърция. Обаче демокрация означава, че ние всички, освен че имаме права, имаме възможността, ако не и задължението, да участваме в създаването на собствения си живот. Това може би значи да си напомним, че все пак от нас нещо зависи. Че каквото и да се случва отгоре, който и каквито планове да има, ако хората откажат или ако кажат ние искаме уверение, ние искаме гаранции, ние искаме след това хората, които изберем, да се отчитат за това, което правят. Иначе няма да ги изберем или иначе ще протестираме. Да. Това е тази гражданска сила, която всъщност ние това имаме. Започна, да, с гражданското общество. Разбира се, много е трудно, когато си вече в такова отчаяние да си го напомниш това нещо. Тук обаче не опираме ли до прага на търпение на хората? Да речем, те са в апатия в момента. Онези хора, които не гласуват. Ма вижте, 7 години, толкова години, 7 парламента ми, хората трябва наистина да се събудат. В смисъл такъв, всеки сам по себе си е достатъчно, уважавайки себе си, той в един момент трябва да спре да търпи всичко това. По проста причина, че аз имам чувство, че обществото разделено на две. От една страна, политическата власт от една страна седи в една линия или в една магистрала, ние обществото и другите седим в другата магистрала. И всеки си работи в неговата магистрала. Едните сме доволни на едното, другите са доволни на другото. И никой не си пречи един на друг. А всъщност ние от друга страна постоянно ги обвиняваме. А всъщност, когато ти избираш един политик или отиваш на парламент, ти избираш човек, който да представлява теб и да носи след себе си някакви ангажименти. И когато той не си ги изпълни, ти имаш правото да ги смениш на следващите избори. Точно. А всъщност 7 години в 7 избора, 7 парламента и де-факто нищо не се случва. Дори политиците сами по себе си, те има изгодно така. Защото те ако променят, те един път промениха конституцията заради персонален човек, президента. Що го промениха? Защото ним изнася, ним хареса. Хоп, смениха го. Смениха си конституцията. Опряхме обаче до друга Опряхме ситуация. До друга ситуация. След което лидери, имаме дефицит на лидери. Нали, имаме 12 годишни лидери, които видяхме, че те това могат. В смисъл, ще дойде някой друг, който е с по-сериозна визия, по-сериозна устояване на принципи, на цели и на достоинства, и по този начин той ще промени ситуацията. Дали ще е президент, дали ще е някой друг, не се знае. Но това ще се промени. То не може да е вечно. Винаги е цикъл. То винаги в тази система има цикли. И това ще се свърши. Въпрос е обаче, че нашето общество трябва да разбере, че всичко зависи от нас. Ако искат да имаме добра промяна, означава, че искат да отиват на избори. А тази апатия, защото всеки е апатичен и казва, аз като ти да гласувам, нищо няма да променя. Напротив. Обаче като те касае нещо ти да си купиш, веднага искаш веднага да си го купиш. Тоест касаете тебе. Нали? И в същия начин е избора. Но това е пак процес. Ние трябва да го промотираме, трябва постоянно да се говори, че всичко зависи от нас и така нататък. Ето сега ще дойде парламент. Гърция, ако примерно първият спечели, с 15-20 гласа отгоре му дават автоматично. Бонус. Ето, да ги питам защо, като вижда, че 7 парламента има, сега идва следващия 51-я парламент. Да го променят, да видим дали ще има работеща. Ама и в това има политическа игра, шеф Манчин, да ти кажа. Не. Борисов, например, предложи да се върнем като 2009 година, смесената система. Вчера се смях с едни колеги журналисти, а Людмил Илиев от сега каза, той господин Борисов има добър спомен от тогава, защото тогава се появи тогава на сцената. Тогава се спечели, да. Нали? Далеч сме обаче, според мен, от тази дискусия в сериозен смисъл, говоря, да се позиционира наистина на масата и политиците да започнат да дискутират евентуално да има обществено обсъждане. Ами разбира се, то общественото обсъждане ще дойде от тях. Има парламент, 240 човека решават, бързо става, както промениха конституцията за една седмица. Бързичко се получи, да, и всичко спря. Правораздавателната реформа до никъде не стигна, но да не почваме тази тема. Говорих с съдия Дишева преди малко, още ме държи този разговор, но на финала сме. Оздравителен ли е този процес? Хващам се за думите на шеф Манчев, че в крайна сметка излизане има. То не може до безкрай да вървим в тази посока.
Можем ли да го наречем оздравителен процес? Ние научаваме някакви чудовищни неща. Не можем да го наречем оздравителен процес, защото той все още върви много мощно към болестното разпадане. Но той би могъл да стане, както всяка криза. Да и се трансформира. Да се трансформира, да, да породи това желание за промяна и човек в един момент да си каже, хайде стига, така повече не може. И каквото зависи от мен, аз трябва да го направя. Защото в крайна сметка една държава се прави от хората. Ако всички си заминат някъде или ако всички не гласуват, може би това също е някакъв начин, нямам представа, но е волята на народа. Тоест ние наистина не сме жертви, не сме безпомощни и може би сега докато слушах, той е много вдъхновяващ, Чеф Манчев, наистина. Всички го слушат внимателно. Да, така е. Ми хрумна тази метафора, че реално, наистина от това, което той казваше, това е като в едни отношения, ако в едно партньорство някой се държи по определен начин и другия не реагира, а само страда, той всъщност подкрепя това поведение. Той всъщност казва на партньора си, така е окей, продължавай по същия начин, щом така ти е удобно. И може би политиците наистина имат нужда от това ние малко повече да им партнираме. Може би имат нужда от по-ясни знаци, че на нас така не ни е добре в тези отношения. Защо шеф Манчев гласува? Гласувам, и с това да завършим. Гласувам, защото вярвам в моя избор. Защото уважавам себе си, като такъв демокрацията ми е дала изконното право да имам право на избор. И като такъв аз смятам, че хората, които се заявяват, ти трябва да един или друг да подкрепиш. А и това, че да не гласуваш, означава, че ти нямаш мнение. Това, за което говорим, че в психологията е печеля-печеля, губиш-печелиш. В случая, когато ти имаш този избор, ти трябва да имаш печеля-печелиш. Ако ти отговаряш за това да гласуваш, означава, че ти търсиш след това обратната връзка, защото те не го правят. И това е изключително важно. И затова гласувам, защото смятам, че избора ми е важен, смятам, че моят глас е изключително важен и смятам, че той би променил много, много бъдеще. Само, че хората трябва да мислят като мен. Въпросът е повечето хора да мислят, а не да мислят в това, което и казва психологията е, когато ти се съгласяваш с нещо, означава, че ти си доволен. Че си окей. Че си окей. И нямаш право на претенция. А от друга страна всички въроптаваме после. Затова хората трябва да разберат, че всичко зависи от нас. И колкото повече има отвънка, колкото повече излезат, колкото повече гласуват, толкова те ще им променят цялата ситуация на политическата част. И ще разберат, че гласоподавателите са хората, за които те работят. Те за нас работят. И трябва да го разберат това, а не да работят за тях си. Благодаря ви много за този разговор. За мен беше истинско удоволствие. Ще ви очакваме отново. Да. Прекрасни бяхте. Надявам се наистина да е било толкова интересно и любопитно за нашите гости, за нашите зрители, не гости, докато ни гледат. Благодаря ви. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред до 12, така че останете с нас.